Госпожо, бихте ли се представили? Да, Иванка Иванова Кацарска, на 73 години. Така. Какви проблеми имаш? Проблемите бяха с болки в злъчката, кръвното налягане ми беше паднало. Така. Лежах в болница? Лежах в болницата. По 4 дена ме държат в едно отделение. В хематологията бях. Не, първо бях в кардиологичното отделение. Така. Седях 6 дена, изследване, лекарства, обаче казаха, че съм добре, пращат ме при хематолог. Така. Там ме приеха, изследваха ме, видяха, че съм анемична, приляха ме кръв и желязо, банки. И ме изписаха, защото не съм била за тях, ами трябва долу да сляза в нефрото, че от бъбреците било. От бъбреците седях 4 дена, за тези 4 дена абсолютно нищо. Само изследване на кръв, на урина и след това ме изписаха и казаха, след 2 месеца ще отидеш в поликлиниката в еди-кой си кабинет на проверка и се носиш епикризата. Добре, де, аз ще се нося епикризата. Ами като нямам никакви изследвания да видя, имам ли подобрение, нямам ли? Сега на 14 съм пък там. Добре. Така или иначе изписаха без подобрение? Без подобрение. Така, аз те прегледах. Влошение. Влошение е имало? Ами да. Не можех да стана, кръвното ми падна. Да. Някой беше ли открил, че имаш камъни в жлъчката? Не. Даже ме гледаха и на ехограф. Аз като те прегледах тук, ти казах, че имаш камъни в жлъчката, нали? Да, и ми даде... Направихме рецептата. Рецептата направиха. Доста тежко изкара тая рецепта. Да. Поуплаши ни малко. Не е малко, не? Бая се оплаших, така, защото повръщам го, не мога да такова, нали, да го приемам. Така. След като изкара камъните от жлъчката, какво стана? Насилно накарах да пия. Пий ми се, не пий ми се, ма пия. Да. И какво стана? Какво стана? Олекна ми. Олекна ти? Олекна ми, тази тежест и тези болки в дясно ги нямам. Изчезнаха? Изчезнаха, да. Почна да ставаш? Ставам. Най-напред, даже бях и на подлога. Да. През това време. Той ме обслужвал. Почнах до тоалетната да ходя. Да. След това се връщам пак до леглото на колко? На 5-6 метра е това от тоалетната до спалнята. След това пак така продължих и най-накрая стигнах и той ми носеше яденето в стаята. Не можех да отида в кухнята. Положението беше много тежко. Да. Айде, престраших се, тръгнах, не се престраших, ме добих сили. Да отида до кухнята, там да обядвам, до умивката да се измия, да си направя тоалет. И след това пък, след няколко дена излязах на терасата. Терасата не е 6 метра, на едната страна, на другата още един път. И се връщам пак на леглото, ма през това време почивам в хола, малко да си почивам. Тя ми кажи, какво каза лекара, като те видя жива и здрава? Радва се. Даже изпращах до личната докторка, 3 пъти ми идвала в къщи. Изпратих до вратата, до входната врата и викам, доктор Симеонова, айде другия път да дода на вашите врата в поликлиниката. Така, вече идваш? Идвам, да. Значи, билките те излекуваха? Не излекуваха ме. Добре, това е за втори път? За втори, да. Да връщаме от портала на гробищата. Да. Нали така? Да. Добре. Много ти благодаря за този запис, за да видят хората, че билките са сериозна работа. Сериозна са. Те някои казват, ама той ментраче. Не ментраче човека. Човека си баш на местото и то не може сега пиеш 1 месец или 5 дена, 10 дена билките и готово трябва да имаш. С лекарствата не е същото пак. Да. Пиеш ги месеци наред, ама подобрение нямаш. Или имаш малко. Алергията оправи ли са? Кое? Алергията са? Алергията почти. Почти са. Малко има. Малко има. Кой лекува алергия днес? Никой. Писа ми докторката някаква паста да се мажа
други ни такова да пия, ама нищо не помогна. Не помогна. Не помогна даже и казвам, доктор Симеонова, просто на подлуда ме хваща от тази алергия. Но сега не е така. Не е така, не. Сега от време на време е тук така... Пак, разликата обаче е съществена. Съществена, да. Добре.